Това беше за теб 2024? Динамична, красива, изпълнена с нови стремежи, които през 25-та да осъществя. Какво можеш да откроиш за тази година като събития? Нещо, което така много дълго време си е чакала и е чакало своето време. Един прекрасен албум направи нови песни в ефира на нашата телевизия. Виждаме от теб доста си продуктивна през 2024. Ти самата какво можеш да откроиш? Първо, това е появата на бял свят, както се казва, на моята монография "Етапност при овладяване на орнаментиката в обучението по народно пеене", която се появи на 24 май с празника. След това през септември месец появата на моя албум "Дрянов Кимуров Етлийки", който всъщност е една моя сбъдната мечта, поредна мечта. Албумът, новите песни, така с какви надежди влизаш в 2025-та? Поставила си висок, считайки 2024-та, толкова много неща си свършила. Сега за 2025-та, с какви надежди влизаш в новата година? Първата и най-голяма мечта моя е да бъдем здрави, аз и цялото ми семейство. И едва след това по-скоро динамика на научното поприще съм си заложила при добро стечение на обстоятелствата през 26-та да се появи втора монография, да продължа да изпълнявам, записвам нови северняшки песни, които да вплета в следващия фолклорен албум. И всъщност хубаво е за всички хора да, както за мен, така и за тях, основното да бъде здравето. Мисля, че това е най-важно. Едни от най-хубавите празници са, в които човек си прави равносметка, а пък и в същото време някакси, когато има и деца, те връщат емоцията от празника. Преди тези големи празници около елхата е постът, посредством който ние влизаме в тези големи празници. Всъщност това са празниците на духа, в нашето семейство специално, в които ние се събираме цялото семейство, вече с децата и говорим, празнуваме, говорейки за щастието, за обичта да сме заедно в тези празници, защото успоредно с тях и работя също и в тези малко дни, в които имаме възможност да бъдем всички заедно, говорим, радваме се на факта, че сме заедно. Те радват ли ти се? Сега така ще имат възможността да те виждат по-често в ефира на нашата телевизия. Радват ли ти се? Подкрепят ли те цялото ти семейство за този път, по който си тръгнал? Защото този живот, който има и изследователската дейност, както ти каза, изисква уединение, а певческата пък е в другата крайност, изисква други неща. Подкрепата важна ли е? Подкрепата винаги е важна. Важна е от мен към моите близки и от моите близки към мен. Основно тяхната подкрепа в момента е да помагат с децата, разбира се, с отглеждането на децата. От мен пък към тях да внасям тази топлина, уют, майчински, които са незаменими. Именно в тези празници аз трябва да внеса в дома топлина и уют. И отново да благодаря за цялостната подкрепа, която ми оказват цялото ми семейство. Какво ще пожелаеш на нашите зрители? Да се радват на моментите с близките хора, да се събират, да общуват, да бъдат откровени, да не пестят любовта, обичта, които раздават. И цялата 25-та година да бъде осъзната, да бъде обичаща, да бъде много щастлива и много здрава.